и молитва за изцеление. Има много други нужди, които представяме пред Бога, но това са трите най-предлагани нужди. Нищо, нека си такова. След няколко месеца дори моя дух ще стане много интересно. Слава на Исуса! Имаме едно откровение за благодарността, но се чуя дали накрая да го оставя. Нещо малко, което искам да кажа. Не е нещо, което вие не знаете, но аз вярвам, че Бог иска да ни напомня да сме благодарни на Бога всеки ден за нещата. Тамам подих малката онзи ден така на градина и и вярвам, че беше от Святия Дух, така дойде в духа ми, че по принцип ние благодарим на другите хора за неща, за които по принцип те са длъжни да свършат. И го правим, може би, от любезност, но мога да не го правим от лицемерие само. Докато разликата да благодариш на Бога е да благодариш за нещо, което той изобщо не е длъжен да го прави за тебе и за мене, а той го прави. Нещо, което нито го заслужаваме, нито сме достойни, нито по някакъв начин сме го оправдали с живота си. Ако на другите благодарим, макар че това е влиза в задължението от любезност, то разликата с това да благодарим на Бога е, че Той ни дава неща, които ние не заслужаваме и ги прави за нас. Не забравяй да благодариш на Бога постоянно. Хората, то даже сега стана много малко странно, защото ние понякога толкова много благодарим вече на разни хора, а той не влиза в задълженията да това, което правят, да го направят. Плащаме се за това. И влизаме в възрастната им характеристика. Ние въпреки това го правим. Но дори да не го направим, по-важно да благодарим на Бога. Пак ще кажа, за другите хора може да е от любезност, но към Бога е, защото Той наистина заслужава тази благодарност. Затова каза Библията, за всичко благодарите. За всичко, за всичко, за всичко. Продължаваме темата за децата. Аз знам, че всеки от нас носи някакви тревоги. Ти кажеш, брат, ама ти трябва да вярваш. Ти трябва да предаваш децата си така. Има моменти на тревожност. Има моменти, когато задържаме нещата в нашето поле. Ние винаги откликваме с вяра. И нещата се влошават от още един факт. Продължаваме по темата за децата. Когато детето е болно и има някакъв поведенчески проблем, започваме да търсим кой е виновен. Кой е виновен? Аз ли, жена ми ли, бабата, дядото, тосли, кой е виновен? И християни се губят време да търсят кой е виновен. Вместо да си губите времето да търсите кой е виновен и да изпадате в неприятни взаимоотношения с други хора и със себе си, нали? По-добре потърсете Бог, който има отговора на проблема и нуждата на вашия близък или вашето дете. Добре, ако намерим някой или някой за виновни, това доколко справедливо ще е според вас? Ами няма да е справедливо, защото ако пък човек изобщо няма вина, ами ако и ти имаш вина, не губи време да се опитваш да намериш коя е вина. Независимо коя е вината. Бог е който прощава всичките ни беззакония, прегрешения, престъпления. Всичко. Стига да го поискаш.
Още повече, че Бог може да отговори на нуждата на твоето дете и твоя близък. Той има отговор. Той не като доктора ще видим какво ще правим. Бог казва, аз ще реша нещата. Бог ги решава. Бог ги говори, но Бог ги решава. Докато хората май повече си приказват. Така, нека да видим едно слово. Осия 6.1. Малко да обърна внимание това слово. Осия 6.1. А как бихте живяли в атмосфера, в който някой да ви обвини, че ви сте виновен детето да страда? Как се живее в такъв климат? А? И да гледаш детето, че страда, и да вземеш и да повярваш, че ти си виновния, може да загубиш и желание за живот, майна. Нали? Ако проблемът е много сериозен. Ще трябва да звъня показалката. Ще трябва и после писалката. Дойдете да се върнем. Как превеждате думата да се върнем при Господа? Върнем означава да се покаеш. Ако не се покаеш, не можеш да се върнеш. Ако не се върнеш при Бога, кой ще реши проблема с детето или твоя близък? Кой ще го реши? Nobody. Никой. Някой ще каже, там ели къде си има специалисти. Вижте, има проблеми, които изглеждат много лесни за решаване от специалисти. Но ако грехът е толкова сериозен, че изисква духовна намеса, няма специалист, който да се справи. Специалистите, дори психиатри, психолози и психотерапевти, не могат да решават духовни проблеми. Ако има духовен корен в проблема на твоето дете или близък, няма специалист, който да го реши това. Разбирате? Няма такъв. Само Бог ги решава тялото. А дори ако пък има опозиция от страна на самия Бог, дори и това, което професионалиста си мисли, че може да оправи, и него не може да оправи. Никой не може да... Вижте, аз не бива да заставам също. Господа. Така. Той следващо трябва да го рисувам. Защото той разкъса, той ще ни изцели. Това би се тръгва. Кой го разкъса? Кой? Кой разкъса? Сега някой ще каже, ние сме под благодат, под новия завет. Ами Господната трапеза, за която четохме, кой пише, че не пишеше ли, че от Господа се наказваме? Пише ли го, никой не пише. Добре. Аз не казвам, че болестите са от Бога. Аз казвам, че Бог може да допусне нови неща. Живота ли? Порази и ще превържа раната ни. Това трябва да го нарисувам, защото тук има скрито нещо. И Бог ми показа нещичко и аз ще ви го покажа. Разкъса. Това е раната. Разкъса. Поразява. Вътре. Това показва, че може да има външен проблем, но причината да е духовна. Има и друго.
Пише ли някъде или пише ли го на много места, че на някой Бог ще им го върне в тяхната пазва? Да. Какво значи пазва? Той означава, че ще засеги точно определен човек и никой друг покрай него. Само точно определен човек. Защото, мили брати и сестри, някои хора не са хора, те искат злото върху тях да дойде върху другия. Аз страдам, но нека и другите да страдат. Обаче при Бог нещата са малко по-така. Който има вина, той си го понася лично. Но виждате ли, първо разкъсва, после поразява. Бог търси точно точката, която има поразяване, Бог търси една точно определена точка. Защото греховете ни са свързани с определени области във вътрешния човек, разбирате ли? А Бог е справедлив, той раздава всичко справедливо и точно. Разкъсва и поразява. Но казва, изцелява и превръзва раната. Защо първо изцелява? Защото трябва да се сложи нещо в раната, след като човек се покая. Бог слага нещо, после превързва, за да се затвори. Няма да ставам шимове. Това е важно нещо. На Бог, на всеки Бог дава дължимото. На следващото място. Не знам това как да се вижда. Разкъса е подразено. Е много сериозно за мен. Има ли спор, че сме несъвършени родители? Имате ли спор за това? Имате ли съгласие с мен, че сме несъвършени родители и считате себе си за супер родители? Не сме съвършени. След като сме несъвършени, Бог може ли да надделее и да се справи с последствията в живота на детето или близкия ни човек? Говорим за деца, що говорим родители, значи за деца ще говорим. Бог може ли да оправи проблема, въпреки че ти си несъвършен? Въпреки че може би и ти да си наистина част от проблема, Бог може ли да надделява и да решава? Хубавото при Господа, че макар че сме несъвършени, Той, неговите дела са съвършени. Той може, Бог може да поправи последствията на всички грешки. Няма значение на кого са. Четем второ Летописи, 6 глава. Второ Летописи, 6. 24-25. Нали помните трите кръста? Покаянието е минаване през три кръста. Мъртъв за света, мъртъв за себе си, мъртъв за греха. Света, себе си, греха. И са точно тази последователност. Ако не си мъртъв за света, не можеш да умреш за себе си. Ако не умреш за себе си, не можеш да умреш за греха. Да припомним ли защо се отричаме от грехове? Отричането означава, че ти се съгласяваш с Божията присъда за греха. Ти го отричаш, ти го отхвърляш. Ти съжаляваш, ти се покаяваш. Ти променяш отношението си. Защо понякога упражняването на духовна власт не дава резултата, който искаме? Защото липсва покаяние. Ако е на лице покаяние, има друго, което липсва. Липсва искрената молитва на вяра. Трябва да има дълбоко искрено покаяние.
Защото покаянието се съдържа точно да умре за себе си. Мъртъв за света, мъртъв за себе си, мъртъв за греха. Те са три кръста. Ако не беше Бог да ни говори чрез кръста, нямаше да има двама разбойника. Щеше да има само един кръст с Христос, разбирате ли? Затова разбойникът е преобраз на един разбойник, лошо е по-лоше, е преобраз на света, другия е преобраз на самите нас. А Исус е този, който понесе всичко. Не забравяйте третия кръста. Ако людите и Израил бъдат разбити пред неприятеля, разкъсан и поразен, по причина, че са ти съгрешили, кога са били разбити? А кога нямаше да са разбити? Ако не бяха съгрешили. В кое най-много съгрешаваха? Идоло, неспазване на Божите, пренебрегване на празниците, пренебрегване на жертвите. То много рад, че е заради. То човек не става идолопоклонник просто така. Събужда се казва, от тези ли се покланям на друг? Не. Как са започнали нещата? Ето и да кажа. Как са? Много простичко. Съгрешават, почнали да прескачат. Али за той не е станал, кой знае какъв проблем. Али са, нямаме толкова животни сега. Няма, за той няма. Ако по-голям грехът ще дадем животно. Почнали са да пренебрегват кръвните жертви. После много заети почнали да прескачат празниците. А имайте предвид да припомня, че има три празника, на които всеки от мъжки и пол е трябвало да бъде в Йерусалим, в храма. Кои са те? Безквасникът, втория празник. Не Пасхата, веднага след Пасхата празник. Празника на безквасните хлябове, Петдесетница и шатор разпъване. На тези три празника, първия, третия и седмия месец, задължително е трябвало всеки мъжки пол да бъде там. Една от причините да губят битки евреите е било, защото мъжете, когато е трябвало да бъдат в храма, те си били да, някъде на пазара, някъде на дилата или къде ще бъдат. Пренебрегват жертвите, почват празниците. А най-интересно, знаете ли на кой празник е било? Когато е видала на 50-та година на юбилейна година и трябва всеки да освободи рова си. И с това да го освободи, той са разходи. Кой ще носи нивата работа? Ако е имал евреи робите, той трябва да ги освободи. Щото когато някой не си връща дълговете, той е стал роб на този, когато не е върнал дълга. Но като дойде юбилейната година, 50-та, е трябвало да върне. Ако пък човек има пари за разликата, за годините до юбилейната, плаща разликата и бива свободен. Обаче някои повечето са събрали на... Мали какъв изглас. Три светските приказки са много страшни работи. Така, не светските, дано да сме като светските, са прави, че забравяме. Ние той много добре знае, че са минали при себе, не? И дошла юбилейната година и трябва да го освободи. Обаче, няма значение. Някои твърдят, че защото са пропуснати 70 години, няколко юбилейни години, затова 70 години са били в Вавилон. Това са годините, които не са били празнувани като юбилейни събрания. Не знам дали те, може и те да, не знам. Така че човек не става толкова поклонник за един ден, брати и сестри. И се обърнат да изповядат твоето името покаянието, виждате ли? И пренесат молитва, искрена молитва на вяра. Помолят пред тебе в този
тебе в този дом. Тогава ти послушай от небето и прости греха на юните си, Израиле, и възвърни ги, т.е. възстанови загубите. Земята, която си дал на тях и на бащите. Възвърни. Както Бог слага в пазвата, така и Бог оправя нещата. Никой в небето, дори стоейки пред Христовото съдилище, никой няма да бъде опрекнат за грешки на някой друг. Сега няма да споря с никой, Христовото съдилище само за награда ли или за нещо друго. Аз няма да споря. Ама за да пише съдилище, нямате някой, много искате някой да минат. Те искат Исус нищо да ни каже. Така ли ще? Ами след като Бог в цялата история на човечеството е отдавал на всеки и неговия съд е бил справедлив, може ли е така, що сме под благодат, под кръвта на Христос и колкото да сме се провалили в този живот, никой нищо да ни казва. Защото е много хубаво, никой нищо не ни казва за нищо. Сега веднага се варят гръцките преводи. То брат пише Бема, Христово съдилище, гръцката дума е Бема, това е място за раздаване на награди. Не бих искал, може някой да четат гръцката дума, аз виждам българската. Пише съдилище. Ви в колко съдилища е така, виждате да раздават така, просто награди някакви. Някой от вас бил ли да съден? Някой да ме наградил в съда за нещо? Не знам. Аз ти казвам, че Бог няма да дава награди, но не мога да се съгласа, че Исус просто нищо няма да ни каже за живота, който сме водили на тази земя. Ема той плътският човек иска никой нищо да му държи сметка. Така. Има ли, на трето място да видим, има ли голямо изкушение да се тревожим за децата си? Правим ли го? Правим ли? Тия проповедниците винаги казват, довери се на Бога, ама трудно бе, брат. Трудно е. Тревожа се. Брати и сестри, Бог дава благодат за всичко. Трудно е да не се тревожиш. Това е все още като някаква естествена реакция. Но кажете ми какво помогнете на децата, като се тревожите. Освен да някой бял косъм да сте изкарали. Малко нервите така да са. Той сърце, тъз баба. Добре ден! Вие може ли да контролирате решенията на децата си? Не може. Може да им влияете в някаква степен, докато са много малки. Но колкото по-големи стават, колко много им влияете. И какво е решението? Ти можеш ли да се молиш на Бога? Когато се молиш, вярваш ли, че Бог ще подейства в начина на мислене и живот на твоето дете? Ти не можеш да контролираш решенията на децата си. Особено като става по-големи. Но можеш да се молиш на онзи, който може да действа в живота. Има ли проблем, който е твърде голям за Бога да каже? Виж, когато детето ти е достатъчно, е пропаднал, не мога да се оправя с ним. Такива оправдания от Бога няма да чуете, нали? На следващото място.
ще кажеш, брат, аз той нещо го знам. Ние го знаем обаче защо всичко не са. Ние предаваме или доверяваме ли децата си на Бога? Или просто тук сме ги довели на благословение и казвам, ние ги предадохме, реално предадохме ли децата си на Бога? Докато ти се страхуваш и тревожиш за детето си, ти не си предал детето си на Бога. Но можеш да търсиш Господа, Той да ги води, да води и тебе, и ти да водиш добре децата си по тесния път, където има вечен живот и изобилен живот. Ако казваш, предавам децата си, не си да ги предай. Освободи сърцето си. Бог каза, всяка грижа да възложа на него. Добре, някой ще каже, аз се моля, а той прави поредния грешен избор в живота си. И какво сега спираш да се молиш, да? Някой го каза по-добре от мен. Никога не слагай крайен срок на доверието си към Бога. Не слагай крайен срок. Да кажеш, ако и сега не му помогнеш, няма, като се доверявам. Дори да виждате в момента пак взема грешно решение за нещо. Да не бъде. Ти продължава да се доверяваш и да се молиш на Бога. Доверявай детето и предавай му на Господа. Предавай му. Предавай му. Някой ще каже, брат, не е ли важно да... Да, важно е да се говори. Но кой може да ни води по-добре в мъдростта, освен Бог? Родители, не вземете мъдрост от света, за да давате съвети на децата си. Чувал съм, някои родители дават светски съвети на децата си. После, Боже, Боже, Боже. И чуй какво го съветваш. Може би това, което пропусна по първа точка, знаете ли, че когато има проблем, е нужда, трябва да се идентифицира точно. Не кой е виновен, къде е проблемът точно. За да знаете как да се молите. За да знаете какво да изповядвате в молитва. Защото има християни, които не идентифицират проблемите. Каза, има проблем, ама ти виждаш той, което е на повърхността. Но Бог желая да разкри духовния корен на нещата. Как се освобождава вяра и доверие? Ясно е как идва, че Слово от Бога, не? Но как тя се освобождава в самия ни живот? Не е само молитвата обаче. Трябва и правилна изповед. Много често, когато аз лично се моля за някой с проблем, го водя в молитва. Защо? Защото важно е Словото на Бога да излезе от устата му. Съгласието с Божието Слово да излезе от устата му. За да може Бог да действа в неговия живот. А не смятам, че е добре всички молитви да бъдат служителя се моли и човека си тръгва. Ние трябва да имаме молитви, в които аз за това да насърчавам служителите, водите и хората. Правилни молитви, правилни изповеди за живота. Библейски изповеди. Защото когато той лично го направи, се освобождава сила в неговия живот. Освобождава се доверието в неговия живот. Не е достатъчно само служителя да вярва. Добре е да вярва другия, който е в нужда. Защото когато се тръгне служителя, какво става? Нещата се изгубват. Защо? Защото служителя е имал вяра. Ама служителя вече го няма. Човека трябва да продължи да вярва. Не случайно учениците казаха на Исус, предай ни вяра. Имаме нужда от вяра. Освободи вяра в живота ни.
Никъде Исус не каза, скъпи мои ученици, аз и на небето и на земята винаги ще вярвам вместо вас. Деяния на апостолите, 20 глава, 32 стих. Има много хубави книги с изповеди. Аз ти казвам да фаните сам книги, да четете на такова. Намерете стихове с молитва в Библията и ги направете лични. Направете ги лични. Деяния на апостоли 20-32. Направете лично. Аз ще живея, ще разказвам делата на Бога. Аз това, аз. Пастора се моли с отче наш. Не, ти се молиш. Ето сега препоръчам моето дете на Бога и на Словото на Неговата благодат. И може да му кажеш, ще ми те препоръчвам. Няма да казвам имена, защото взема да уча някой на някой наш познан. Което да го назидае, т.е. да го изгради и да му даде наследство между всички осветени. Можеш ли да правиш молитвата лично за твоето дете, което е в нужда по този начин? Препоръчвате ли децата и близките на Божията благодат? Но, вижте как ви казвам. Препоръчвам те на Бога, на Него, вижте, на Неговото Слово. Благодата е свързана със Словото, защото тя се освобождава като има Слово. За да може да те въведе и да ти осигури наследство между всички други, които имат такова. Не е ли добро? Добре, чували сте изрази. Кое се движва Бог? И кое не се движва Бог? Вярата се движва ли Бог? Молитвата задвижва ли Бога? Ама ти като кажа задвижва, знаете ли малко как звучи? Правя нещо, че да бутам Бог сега. Да работи. Май по-скоро, като вярваш и се молиш, ти заставаш на мястото, където Бог действа. Защото, знаете ли малко звучи, ние решаваме Бог какво да направим. Нали, ние дърпаме Бог за мантията, а ние отиваме при Бог, за да се хвалим за мантията му. Някъде в Евангелията пише ли, Исус беше хванат за мантията от някакъв човек и беше издърпан до тинено място. Май беше обратното. Жената, която с кръвотечението беше. Тя ли намери Исус да се хвали за него или се тръгна да я търси? Къде си жена? Та, пак да кажем, кое е задвижва Бог? Ние май по-право да кажем, кое е задвижва нас към Бога? Това по-право ли? Защото другото звучи много, да ви кажа, не ми звучи добре изобщо. Нали, Исус не е някакво момче за услуги. Исус Христос е Господ. Той е царя на царите и Господ на господарите. Боже, какво ми е това на кълзя. Знаете ли всъщност какво става? Чуй да записвате. Знаете ли всъщност какво става, когато висшите държавни лица отиват да целуват ръка на папата? Дори да не целуват, какво означава, че те отиват при него? Означава нещо много страшно. Ами,
посок от себе си. Еми, ако всички основни държавни ръководители са го направили, знаете ли как изглеждат нещата в духовния свят? Че някой се покланя, т.е. света се покланя вече, давна се покланя на една институция на човек. И тези сте ти, които не са отишли да го направят, знаете ли какво са? Тези, които не са го направили, са или от друго вероизповедание, или са част от ортодоксалната вяра. Всички други са го направили. Обаче аз имам информация, че и от други вероизповедания са отишли да, как да кажа, да дадат почет на. И е въпрос на много малко време всичко да свърши. Така че Божието слово към нас, чрез пророците в църква и тези, които са с пророчески дарове, и че трябва голямо събуждане. Дори последното слово беше, трябва да се пости, за да може тези войни тук в Йемен, в Украйна да спрат и църквата да се приготви. Тя също страда и готова по всяко време. Защото това може и последната ни служба да бъде. Аз като съм, ако се събориш, тя кажа, като се събориш сутрин, една от първите мисли, това е възможно да е последния ден. Никога не си казвай, има още. Живее този ден, сякаш това е последният ти ден на тази земя. Е, ще имаш ли желание да се скараш с някой, ако това смятате, че това е последният ден в живота ти? Имаш ли желание просто те, да се заедеш с някой да му... За последно да те разтресна, защото това няма вече. Да припомня и дай се с това приключва словото. След събирането ще има пак ще има срещи тук и обмени на мнения, пророчески видения, откровения и ще има споделяне, пророческо споделяне, може би най-добре да кажа. Така че тези, които желаят и ги бързат да останат, време е да говорим за тези неща. Използвайте това време, брати и сестри. Да споделяте един с друг нещата, които Бог ви дава. Това, което Бог ви разкрива, са нещата, които сънувате, виденията, които виждате. Споделяйте всичко това, което е за споделяне и за... Да. Утре е понеделник, ще има специално молитвено с поклонение пред Бога. Ще хвалим Бога и ще се покланим заедно. Насърчаваме малко, когато сте по-свободни, да намерите време да идвате да се събираме заедно. Бог желая да се събираме заедно. Когато сте свободни, сте на работа, умолявам ви от Божия страна. Никъде да се съберем заедно и да служим на Бога заедно.